Как ми го даде такъв собствено? Защо? Какво му има? Горе човек, още се набираме и той почва. Цвети, кажи нещо, бе. Цвети. И после викам, добре ли си? Да, вече ми е много по-добре и сега викам. Пак почвам! Това ми трябваше. Цвети, добре ли си? Я бе погледни. Ама през целия полет. Малко. Не ме снима, бе. Не ме снима, бе. Защо? 2500 се извадихме и той. На 2500 започва повръщането. Ох, земя! Моя любима. Кажи нещо, Цвети. Екстра си каца. Бе, ще хопна. Защото му виж, гледай сега Само той. повръщането. Само повръщане. Са гладничък ли си? Да, и сега. Не. Защо те бериш? Той така. Ево, той бързо има тандем. Извинявай, скупчавам. Ставай. Ставай, Цвети. Само Не че мога ще трябва да повече. ти дам буст, защото нямаш вече, да знаеш. Как така? Нямаш. Случи се малко с бустата. Верно ли му трябва цялата екипировка? Не цялата, само буст. Не, човекът е бил като плотно. Ти знаеш колко повръща. Горе върчеше. Е така. Леле. А той Кики отдолу седи разправя, нали, кажи да повръща. Да, направи нещо. Аз не сме един уинговър, тръгвам да го пратя. Не, спри. Също. Се смея. Чакай, Габи, чакай да ти помогна. Какво имат за денце? Чакай, замисли нещата. Каски, маски. Всичко наред. Петър, бе! Добре, разкажи как беше там. Беше много хубаво. Ама? Ама кръгчета! Не мисля, че ще правим кръгчета. Това е едно ти в колата караш. Ама ние ги търсим. Не знам. Как беше? Аз бях много добре, въпрос е. Мен ми е интересно ти.